Легендарният американски поет, певец и композитор Боб Дилан получи Нобеловата награда за литература, с която бе удостоен миналата година от Шведската Кралска академия. Церемонията се проведе в Стокхолм. Новината бе потвърдена от представителя на Шведската академия Хорас Енгдал и от нейния секретар Сара Даниус. Съгласно желанието на Дилан, церемонията се е провела в камерна обстановка, без журналисти. Присъстваха само музикантът и членовете на академията. Повече подробности не се разкриват. Предполага се, че певецът е предал Нобеловата си лекция, записана на видео. Изнасянето на такава лекция от лауреата в срок от 6 седмици след връчването на наградата е задължително условие, за да получи той паричната награда от 8 милиона крони или 909 хиляди долара. Междувременно Дилан изнесе концерт в Стокхолм, а в неделя ще пее в град Унт. Удостояването на един певец с Нобеловата награда за литература бе изненадващо за традициите на Шведската кралска академия. То бе обявено на 13 октомври миналата година заради създаването на поетични образи в великата американска песенна традиция. Всъщност Дилан стана първия музикант, удостоен с Нобелова премия.